Протестираме срещу дерибейщината на един самопровъзгласил се цар в село Катуница, който тормози не само българското население, но и ромското, заяви един от организаторите на протеста Петър Стефанов. Лично аз прогнозирах преди доста време, че това нещо ще се случи рано или късно, защото много добре виждате, че циганите, така наречените роми, много трудно се интегрират в нашето общество. Това са хора, които не знам поради какви причини, може би генетично са останали още в родово-общинния строй и не търпят развитие. Те не се интегрират. Каквото и да направим, виждате, че те са една общност, която търси лекото в живота. И последните години, особено от последните 4-5 години, се вижда, че държава няма. Колкото да се опитват управляващите да направят силна държавата, те виждат, че държава няма, а циганите много добре използват тая слабост на държавата и правят каквото си искат. Поради тая причина ние отървахме един уникален шанс българските села да бъдат заселени, защото дойдоха преди 10 години англичаните. Заселиха се, видяха за какво става въпрос, плечкосаха им къщите, ограбиха ги, тероризираха ги и се заминаха. И какво правим от тук нататък? Значи нашите села пак ще тънат в мизерия, циганите пак ще продължат да ги тероризират и да ги ограбват и сме обречени в общи линии. Трябва да накараме управляващите да се замислят. Готови сме на още протести, допълни Петър Стефанов.